Здравейте хора, вие сте Сади. В днешното видео ще направим опит за желе. Опит не знам дали ще се получи. Как да си направим ето това желе. И то без лепило, боракс и перилни препарати. Да. Също без бебешка пудра, без лосьони и без всякакви работи, които не може да намерите. Да. Просто ще ни трябва паста за зъби. Аз използвам на Colgate, тъй като с нея се получава най-добре, но на второ място най-добре се получава и с Aquafresh. Според мен. Някакъв шампуан, и тук моя, трябва обаче задължително да е за коса. И сол. Разбира се, и нещо, в което да правите желето. Аз искам да ви покажа само какво става от желета, които се държат на открито, или пък по-точно изсъхнали желета. Ето това се получи от едно желе, което го належах на слънце 2 дни. И да, имитира найлон, който е много странно да се казва. Там, но се тая. Това няма значение. Така, изсипваме малко такъв шампуан. Ще си направя малко, тъй като той ми е на свършване и след това го разбъркайте. Добре. Даже аз ще покажа да гледате, тъй като сигурно така не виждате добре. Така. Ето. Просто разбърквате леко. Така. След това слагате сол. Ето толкова. Да. Тям се да се е видяло. Да, просто слагате няколко зрънца. И отново разбъркате. След това се получава малко по-гъсто. Да, леко разбърквате. Така, след което слагате пастата за зъби. Казах моята на Colgate. Малко трябва да разбиете пастата, тъй като моята много малко, че да не става съвсем разбита. И да. Това, което ви се е получило, го оставате за 2, 3, 4, 5 часа в хладилник. Ако не ви се получи за 2, 3, 4, 5 часа, трябва да го сложите за 2 дни. Аз ще го сложа и в другата серия ще ви го покажа. За сега, чао!